Като бонус. Здравей! Да говоря ли? Да, можеш да говориш. Не е ли тъмно? Ми сигурно е тъмно, Чакай не се. знам. Не, добре се вижда. Ау, цвят и аромат. Да приказвам ли вече? Да, можеш да прикажеш, ако искаш се гледай. Накриво е леко. Мариола, здравей! Весели празници, весела Коледа, честита нова година! Да си не жива и здрава! Айде, момиче! Не, любимото ми кажи душица. Душица! Чакай сега да разгледаме стаята. Оп, ето тук е Николетка. Тук Николет. на злато и сребро. Тук е нашата цигания. Злато и сребро. Това е летящ идентифициран обект. Ангел ли? Какво е този ангел без очи? Как личи този ангел? Angel. Оп, Тук има списаницата. да си чистиш Да. загорели тенжури. Тенжури. Ето на Ники короната. Да, яла е. Оп. Тук какво имаме още? Да заснемем. Несле България да са живи и здрави. О, боже! Хоп! Каква марка е телевизора? Самсуняк. Самсуняк. Тук е другата цигания. Любимите неща на Петко. Хоп. Кучето на Петко. Те не обясни нищо за камерата. Какво да ти Как обясня? ти я подарили? Ами беше бонус към хладилника. Смятай. Да. И така, чакай сега да заснемем моето място. Оп, тук Ники има някакви неща. Тук е нейната цигания. Оп, тази картичка е от нас. Хоп, хоп. Дай да кажеш Картички сега тук водичка. Това топче ти е малко у мен. Да, На то- жебата. Това топче аз съм го дал Чакай на да Мариола. заснема отблизо. Доджи има изнуди да й дам топчето. Е, така го дръж. То мръсно. Мръсно, защото... Оп, фокус. Ето има тук така и жабка могат да отстана. И съм целия вече във... Мръсен. Виж ме, те съм в прокат. Лъскаш ли? Лъскаш, да. Съм като дядо Коледа. Айде, готови сме.